Здравейте хора! Това съм аз, My Little Spetchup, и днес ще говорим за това, за което всички много мразите. Училище. По-скоро ще го направя на 10 неща, които мразя в училище. Да започваме. Номер 1. Мразя, когато ставам за училище много рано. Тоест, трябва да съм в училище към 7:30. Да, и ставам към 5 и нещо. Още мъкнеш ли? Ау! Най-сетре. Я стига! Второ, моята тежка и огромна раница. Какво правиш още тук, Линзи? Оправям си раницата. Какво ти става? През цялото време, толкова много време отнемаш да си оправиш раницата. Защото имам днес 7 часа, които са различни. И трябва някак се да си ги напъхам в тази малка чантичка. Добре, ще ти дам нова. Най-сетне да ми купи нова. Ау! Така ще ти е по-лесно. А сега тръгвай! Но, мамо, това не е раница! Това е... Аз не знам какво е. Не ми мрънкай! Трябва по-бързо да се оправяш. Ще закъснеш за училище. Добро утро, скъпа. Какво ми лежиш тук? Стига съм се легавила. Айде по-бързо, че ще закъснееш за училище. И после няма аз да съм ти виновната. Да, мамо. Номер 3. Автобусите. Стигнах! Какво? Автобуса минава на другата спирка? Чакай! Спри! Стъпка номер 4. В автобусите. Непроверени. Непроверени. Благодаря. Непроверени. Вие току-що ме проверихте. Непроверени. Да, беше ти онова момиченцето. Моля ви, свалете си раницата. Има човек, който трябва да седне. Но тук няма никой. Всички са седнали. Ами като дойде другата спирка, сваляй чантата. Доволна? Непроверени. Извинете. По-добре да стана. Благодаря. Няма защо. Непроверени. Ау! Не ми стой на пътя, момиченце. Стъпка номер 5. Учителите.
Някои учители са мили. Добро утро, госпожице. Добро утро, Линзи. Сядай. Ти си първата ученичка. Седни, на който ти не искаш. Благодаря ви, мис Ферла. За мен беше удоволствието. А други са зли и много сърдити. Не знам защо има такива учители, които просто ги пращате и така, които през цялото време викат. Като господина ни по физическо. Деца, живо! Правете 10! Чакай. Толкова съм мил. 30 лицеви опори! Независимо дали сте момче или сте момиче! Бързо! Живо! По-бързо, Дейзи! Хайде! Добре! Давай! Но аз не знам как се правят. По-бързо! Ето, че се научи. А ти, Линзи? Линзи! За наказание имаш да правиш 40 лицеви опори. Не знам колко ще смогнеш, но трябва да го направиш до края на часа. Или ще ти пиша двойка за края на учебната година. А сега по-бързо. Губите ми времето. Неудачници такива. Номер 6. Обядът. Здравейте, искам една кока-кола с пържени картофи, моля. Съжаляваме, не може да ви дадем каквото вие искате. Ето ви супа. Пинешка супа. Ето и лъжичка и сос. Но аз не исках сос. Не ми пука какво сте искали! Знаете ли колко ни е ниска заплатата? Тъй че по-бързо! Ами, кока-колата ми? Нямаме кока-кола. Ами нещо за пиене имате ли? Не, съжаляваме. В това меню днес нямаме нищо за пиене. Ядете го със страх да не ви отрови. Гнус, какво е това? Супа ви казах, супа. Номер 7. Номер 7. О, мисля, че го казах. Понеже аз съм в музикалното училище на Бургас, музикално училище Панчо Владигеров, и за мен е този проблем. Следобедното свиране с учителите ти. Моята учителка е по пиано, но различно. И това ме дразни! Пример, във вторник имам 7 часа. После веднага трябва да отида на хор. Не се отваря така устата, това е грешно, отваря се така. След това отивам по специален предмет. Смятайте колко съм изморена. И госпожата ме пита. Всеки път. Здравей, имахте ли днес хор? Ехо? Разбира се, това с препадането не го правя наистина в часът ми по пиано, но това ми е в главата. Ще ми отговориш ли? Да, разбира се, че имахме хор. Добре,
да започваме. Хайде, сядай. По-бързо, губиш ми времето. Трябва по-бързо, защото губиш на мен времето и на теб за свирането. Номер 8. Прибирането от училище. Но с баба ми и да видя този, който харесвам. Казва се Христо междувременно. Здрасти, Христо. О, здрасти. Бабушке, защо така ме подмина? О, това да не е момчето, което харесваш? Много е нисък, бе. Виж го, има някаква грозна пъпка. Виж го, какъв е грозник. Я го остави. Не я слушай. Не я познавам. Това баба ти ли? Не, това е чуж човек. Какъв ти чуж човек? Та съм баба ти. Хайде да тръгваме, че ще и се изпусна сериала. И до после. Чао. Чао. Идвай, баба ти е по-бърза от теб. Номер 9. Домашните. Така, нека да видим какво имам за домашна. Така, нека да отворя. Така. Математика, български, английски, литература, история, география, човек и природа. Защо не пишеш домашни? Ех, пак ще пиша двойката. Защо са избрали домашни? Защо? Който пак го измислил? И най-лошия номер 10. Не мога да снимам през целите... Мисля, че през понеделник, вторник, четвъртък и петък. Петък може и да мога, но през тези 5 дни не мога да снимам нормално видеоклипове, защото трябва да си направя домашните. И само заради тези тъпи домашни, които са ги измислили, всъщност не знам кой го е измислил, но е ужасен този, който го е измислил. Не мога да правя видеоклипове с печопи. Но се надявам да ви харесват, които ги пращам. Ами към събота и неделя или просто когато имаме ваканции. Добре хора, ще се видим пак. Ако ви е харесал този видеоклип, просто го лайкнете или просто се абонирайте за мен. Добре, чао хора, ще се видим пак. Вие ми кажете долу в коментарите 10 неща, които не харесвате в училище или ако са по-малко. Кажете, ако искате най-лошият номер, който... Тоест, мразите, най-лошият. Да, от училище. Добре, хора. Чао, ще се видим пак!